Създадохме този проект в полза на младите хора, за да извървим заедно пътя на личностното им и професионално развитие, за да им докажем, че съществува не една, а много възможности за реализация. Вярваме, че всеки един човек може да бъде най-добрата версия на себе си. Мисията ни е да подкрепим, вдъхновим и помогнем на младежите да се превърнат в силни и уверени личности. Такива, които не се страхуват да проявят гражданска активност и да вземат активно участие в местното развитие. Нови умения, информираност, иновативност, креативност, инициативност и повишено самосъзнание. Това е само една малка част от предимствата, които този проект ви предлага. Тук сме, за да ви мотивираме, за да ви повярвате в себе си и в потенциала да подобрите себе си. Присъединете се към нас, за да може да изградим заедно свят, в който вие сте лидери на бъдещето си.